Бойко Ноев е тук, както разбрахте, наш стар познайник, бивш представител на България в НАТО, бивш министър на отбраната. Здравейте, господин Ноев. Добър вечер. Тази мозайка, която пуснахме като интродукция, показва, че темата с ветото на България за преговорите на Македония за членство в ЕС, историята като че ли се нагнетява, вместо да се успокоява. Темата не се износва. Настъпват нови и нови въпроси към нас. Тя няма как да се износи, тъй като решенията би трябвало да предстоят. Мозайката, която, както я нарекахте и показахте, е много интересна. Тя ми напомня това, че на 15 април тази година, не кой да е, а министъра на външните работи на България, госпожа Генчовска, не къде да е пред парламента от парламентарната трибуна, заяви, че България има две външни политики. Тя направо обвини министър-председател и неговия кабинет, особено неговите сътрудници от кабинета в Министерския съвет, за това, че провежда втора външна политика, която противоречи на позициите на България, които България заемала до този момент. Така и не се намериха истински доказателства за това. Само се намеква. Доказателствата са изобилни. Ние ги виждаме, тези, които следят темата, я виждат още преди да започнат коалиционните преговори за съставяне на правителство. Участници в тези преговори твърдят, че още по това време, тъй като Кирил Петков не е бил запознат с тази тема, още по това време представителите на Продължаваме промяната са имали документ готов, даден им от някого, който да определя бъдещата външна политика на България по отношение на Северна Македония. Не знаем от кого, но най-вероятно това е именно тази втора външна политика, за която говори госпожа Генчовска. Този документ след това не само... Това е много смущаващо, господин Ноев, че е имало дори За мен документ. е смущаващо, че такива разкрития от парламентарната трибуна останаха без последствия. Те бяха замазани. Ето това не е хубаво в нашата политика, когато скандални проблеми остават замазани и не намират решение. Но какво се случи? След като са проведели преговори в рамките на коалицията, изписани са позициите на коалицията и влезли като обща позиция на четирите партии. Вие помните първото нещо, което Кирил Петков направи, не беше да обяви важните стъпки в областта на съдебната реформа, за което той беше избран. Важните стъпки за борбата с мафията. Първото нещо, което той направи, е да изпрати своята втора външна политика в Скопие и самия той да отиде там на посещение. И той тогава предложи революционен подход. Той каза по свой начин, това, което е било до сега, няма значение. Аз сега идвам и понеже има опит, ще подходя по друг начин и обяви създаването на работни групи. От трибуната на парламента той обяви, че заяви на голямо очудване как така няма самолетна линия. Още тогава гласове от публиката, от обществеността му обърнаха внимание на това, че първо, вместо да се чуди защо няма самолетна линия, може да погледне архивите и там ще види, че имало 4 опита преди това за създаване на самолетна линия, които са се провалили по обективни причини. Нещото е бил някой по-глупав от него. След това беше му казано, че работните групи сами по себе си не могат да бъдат ефективен инструмент, защото те са насочени за справяне с последствията, а не с причината за влошените отношения между нашите две страни. Основната причина е тоталната дебългаризация, която продължава до ден днешен. Там е забранено да си българин. Оттам върви откъсването на България. Затова няма коридор номер 8. България трябва по всякакъв начин да бъде отделена. Българите да бъдат окончателно затрити, покрай това и тяхната история, култура, паметници и така нататък. За това втората външна политика през тези месеци до ден днешен по същество, не само по мое мнение, нанесе щета на позицията на България. И по същество забави процесите за възможно включване на Македония в преговорите за Европейския съюз. Но защо, нали? Добро намерение. Някакси да се прагматизират взаимоотношенията. Някакси отиваше му на Кирил Петков да говори за икономиката и икономична, нали, дело на всеки. Вижте, факт е, че ето във вашата мозайка, както я нарекохте, имаше
и обращението на Кирил Петков към президента да свика консултативен съвет. От този ден, защо? Аз щях да ви питам, какво го направи нужно това обращение? Има зад него някакви механизми, които ние отново не знаем. Вие казвате, замазват се видими белези на две писти, по които се движим. Сега това какво означава? Това означава, че министър-председателят е разбрал безперспективността на втората външна политика. Той е разбрал капана, в който е бил вкаран и се опитва да излезе чист и сух от водата. Хвърляйки неговата неопитност, вероятно, неговото неразбиране. Кирил Петков дълги години е живял извън България. Той не е учил история, той не познава България, не познава българската политическа система. И това са един от неговите проблеми. Той се учи. Откакто е станал министър-председател, той се учи. Той е добронамерен, вероятно. Според мен той не е корумпиран. Но той се учи на поста си, което в тази кризисна ситуация, която имаме в момента, не е никак добре за България. Тоест, този призив към президента да свика консултативен съвет за национална сигурност е по-скоро зов за помощ, така ли? Би могло и така да се интерпретира, но по-скоро опит за прехвърляне на отговорността. Самия Кирил Петков неколкократно заявява, че външната политика, както и други политики на страната, са изцяло прерогативите на Министерския съвет. Да. Той може да реши този въпрос самостоятелно или да прехвърли този въпрос директно в парламента. Да, днеска Корнелия Нинова изведнъж подкрепи тази идея за нов консултативен съвет, която срещна съпротива и от вице-президента, и от представители на Има такъв народ. И изведнъж тя каза, защо този консултативен съвет е нужен, на всеки 3 месеца трябва да се свиква, по закон да се свиква, ако трябва, всеки ден. Какъв е този маневър? Вижте, може би тук влизаме в някакво поле на неизвестни нам отношения, взаимоотношения между политици и институции. Госпожа Нинова е известна напоследък с доста противоречивото си отношение към президентската институция. Дали тя не счита такъв един ход някъде позициониран в нейната битка с президента, ние не знаем. Но факта е, че според мен, за да има нов консултативен съвет след този, който беше през януари, който ясно изяви позициите и по него имаше пълен консенсус на политическите сили, представени в парламента, от тогава не се е случило нищо ново, което да налага промяна на тези позиции. Ако Кирил Петков търси потвърждаване още веднъж на тези позиции, аз не виждам смисъл. Така че предстои да видим. Вероятно в този еншпил, който предстои сега, тъй като френското председателство е много настойчиво в своите призиви да се намери решение и доколкото аз мога да си представя, Макрон е готов да заложи своя авторитет за намирането на решение. Са възможни някакви развития, но тук пак можем само да гадаем. Нека да минат 10 на 15 дни и тогава всичко ще стане ясно, тъй като подготовката за съвета на Европейския съюз, който трябва да състои заседанието му в Париж, там или ще бъде взето решение, или няма да бъде взето решение. Но могат ли да ни наложат? Европейския съюз може ли да ни наложи това при положение, че ние твърдо стоим за това вето и имаме аргументация за това? Ако този процес се управляваше само втората външна политика, можеше и да може, тъй като втората външна политика не е необходимо да й бъде налагано. Тя самата промотираше позициите на Скопие. Да. Тя самата промотираше позициите на Скопие. Всъщност, ако погледнете, откакто е станал министър-председател, Кирил Петков, вместо той да преговаря от името на България с околния свят по този въпрос, той преговаря с България, той преговаря с собствената си страна, той се опитва тези 4 или 5 месеца да промени позицията на своята държава, вместо да защитава своите интереси. Вижте... Да, но проблема, господин Наев, е, че той не го прави прямо. Той не казва, вижте какво. По-изгодно е за нашата страна това. Защото е по-изгодно. Напротив, той казва, аз нямам никакво намерение. Той се оправдава. Създава се впечатлението за това, че, както вие казвате, замазва се работата. Отива в Рим, срещаше се с Бучковски онзи ден. Бучковски адски радостно казва, ние страхотно се разбрахме. Дори има някакъв документ. За този документ никой не говори. Всичко това създава
странното усещане за шикалкаване от всички страни. Кой печели от това? Ами никой не печели. Това вреди на България. Но ако ме питате мен, аз не вярвам на министър-председателя в това, което той говори за отношенията между България и Северна Македония. Аз нямам никакво доверие на него и на неговата, на Кирил Петков, и на неговата втора външна политика, която се намира в неговия кабинет. Така да се каже, в Министерския съвет. Но къде може да доведе това? Ето Никола Кицевски в нашото студио предложи една друга гледна точка, която е развил в една чудесна статия в Клуб Z, че до сега се смяташе, че псевдонационалистите, патриотите натискат върху тази червена линия. Неотстъпчиви са по темата вето, защото това обслужва Москва. Кицевски предлага друга гледна точка. Казва нищо подобно. Войната в Украйна промени координатната система и на този въпрос. Сега Путин има по-голям интерес. България и Македония в момента, така както са скарани да влязат в Европейския съюз, за да продължат там крамолите си и разединението вътре в него, което тлее. Няма никакво съмнение, че аргумента, че видите ли, Македония трябва да влезе в Европейския съюз, да започне преговори, като гаранция срещу руското влияние там, този аргумент е абсолютно невалиден, тъй като Сърбия води преговори от кога? Вече колко години, а всъщност е най-близкият проводник на руските интереси в региона. И в Република Северна Македония, апропо и в македонските политически елити, които и в момента са на власт. Така че този аргумент, наред с други опорки, които се разпространяват и подкрепят даже от някои кръгове в България, аз не ги приемам и не само аз, те са просто неаргументирани, те са несериозни. Така че предстои да видим. Според мен френското председателство ще направи някакви важни стъпки, но пак дали ние ще подадем на натиск? От международното положение. Натиска на международното положение. Вижте какво направиха тези, които ни натискат. И Германия, и други държави европейски по въпроса за газа. Стратегически въпрос за сегашните ни отношения с Русия. Ами те заобиколиха ембаргото. Значи тези страни, които от една страна казват на България, вие трябва обязателно тук, защото европейското единство, не са го заобиколили, Балканите... Не са го заобиколили. Италианските и немските фирми купуват, са открили сметки в рубли. Това, което на България не беше позволено. Всички официално го опровергават. ТАСС или РИА Новости вчера пусна същото за Гърция. Оказа се, че това не е вярно. Гърция си е платила в евро, а не е открила рублева сметка, или там как се казва рублев. Аз чета думите на вице-премиера Василев, който казва, ние сега ще попитаме защо те правят така. И комисията да ни интерпретира и на нас дали можем и ние. Това е сигнал или основание да се мисли, че България не е доволна. Правителството не е доволно от развитието на проблема с сметките в Газпром и нарушаването на ембаргото. Така че предстои но във всички случаи, това, което се случва в момента и в областта на петрола и ембаргото за петрола, показва, че държавите гледат своите интереси и когато им опре ножа на кокала, те не се колебаят да ги защитават. И не се съобразяват с международното положение. Докато България някакси има склонност това да става, особено когато ръководителите са не особено опитни или има някакви други фактори под влияние на втората външна политика. Ще бъде ли достатъчно това изискване на България българите да влязат като държавотворческа националност в Конституцията на Северна Македония? При положение, че никой у нас не говори, че Северна Македония по същият копенхагенски критерии иска тук да бъде признато македонско малцинство. Как да стане тая работа? Не, Македония това не го иска. Искат го някои нейни представители, които опонират на искането на македонските българи, те да бъдат равноправни с останалите. Смисъл на Конституцията е да бъде премахната официално забраната в Македония да има българи. Да има българско въобще. Това е смисъла българите да бъдат споменати. Тоест, те се стремят към равноправие и българската държава подкрепя това тяхно искане. Това е смисъла. Тяхната държава е устроена по друг начин. Те са многонационална държава и правата се реализират чрез колективност.
споменаване в Конституцията на части от народи. Българското държавно устройство е друго. При нас правата са индивидуални на хората и всички са равноправни, независимо от това какъв ти етнически, религиозен и друг происход. Така че те отдавна знаят много добре, че въобще няма място за създаване на някакви македонски малцинства в България. И неправилно използването на термина българско малцинство, между другото, което редица български представители аз казвам само, че текста от Копенхагенските критерии, според който се водят тези разговори, включва думата малцинство. Не, няма. Копенхагенските критерии, когато България говори, че Македония не спазва напълно Копенхагенските критерии, тя има предвид, че няма равноправие. Това е. Няма права на човека, няма равноправие тогава, когато говорим за българите в Северна Македония. Това е Добре, смисъл. вие от вашите кулуарни контакти, вашата възможност да събирате информация. Как виждате развитието на този въпрос? Като че ли господин Бучковски дава така оптимистични варианти той да се реши, но... Ако втората външна политика не беше променила рязко курса на правителствения ръководител в преговорите по този въпрос, той щеше отдавна да бъде решен. Македонската страна много добре знае и тя обяви няколко пъти, че е готова, разбира добре необходимостта българите да бъдат вече равноправни. И ако не беше впечатлението създадено им от втората външна политика на България, че не е необходимо те да правят каквото и да било, България ще клекне под натиск, те спряха да преговарят. Те спряха въобще да разговарят с България. На срещите, които аз знам, които са се провеждали между външните министерства, те са държали арогантно към нашите представители. Разбирате, все едно България иска да влезе в Република Северна Македония, а не те да влезат в Европейския съюз. Така че проблема е в България. Проблема е във втората външна политика, която всички тези 5 месеца подкопавала позицията на България, създавала неясноти, обръкала е включително нашите европейски партньори. Добре, какво да правим с тази втора политика? При положение, че Кирил Петков се кълне официално, че такава няма. Втората външна политика трябва да напусне Министерския съвет. Това трябва и външно министерство да си води външната политика на България. Оставки ли искате вие в момента? Не, това е проблем проблема, за който говори Генчовска, с който започнахме разговора в парламента, където тя говори за 2 външни политики. Или тя казва неистина, или Кирил Петков позволява България да има втора външна политика извън външно министерство. Този проблем трябва да бъде решен и политическите партии, които си скриват главата като щрауси под пясъка, замазвайки този проблем, не правят добро на България. А това не налива ли масло в огъня, който разпалват хора като Костадин Костадинов, наречен Копейкин, и неговата партия Възраждане, която е готова да заклейми всеки като национален предател, дори заплашва с физическа саморазправа вече. Или пък Каракачанов, който нагизден в разни носии прави демонстрации, като че ли събират сили от този тип вътрешен конфликт. Да, вие сте права. Според мен, крайните националисти в България нямат интерес от решаването на този проблем, независимо какво решение би се намерило по пътя на дипломацията, защото те черпат електорална подкрепа и обществена подкрепа от тази отворена рана и заемайки екстравагантно националистически позиции по този въпрос. Както и да се реши той, те ще измислят начин да кажат, че това не е добро решение. Но такива има не само в България, такива има в Република Северна Македония. Затова, но факт е, че е наложено отвън решение от международното положение върху България. Какво очаквате в началото на юни в крайна сметка? Френското председателство. Днеска Кирил Петков е тръгнал да търси новото си европейско семейство в партията и групата на Макрон. Това може би е някакъв знак. Какъв знак трябва да очакваме, за да не започне това, което Любчо Георгиевски, който беше прогонен буквално от Джамбаски, от лекцията си в военния клуб, който каза, не трябва да сме скарани, защото това устройва враговете на Обединените Балкани. Така е, да. Това е факт, но за това, че Русия или Сърбия потриват ръце
от нашите противоречия, това не означава, че България трябва да се съгласи с неотстъпчивостта на Република Северна. Не значи, че България трябва да се откаже от македонските българи и от всичко българско там. Нали? Да. Това, че този неизяснен въпрос подхранва апетитите и вероятно на Путин и на други хора от региона, не означава. Това е ситуацията. Да, в наш интерес е, но не на всяка цена да го решим този въпрос. Какъв знак ще бъде положителен за България в началото на юни? Ние ще видим в близките 10 дни. Трябва да има знак. В близките 10 дни трябва да има знак. Вероятно ще се водят преговори. Моето очакване знак от Америка, да се водят... от Македония, от Северна Македония или от да Европа, кажем, знака ще дойде от съвместното международно положение, така да го речем най-общо, че се върви към намиране на допирни точки, което ще означава на практика, че македонците са разбрали, че този път няма да им мине номера. Няма да могат да ни изнудват. Няма да изнудват. Вече Европа е много добре разбрала, между другото, това, което и президента прави и на срещите си в Германия и в Чехия. Европа много добре разбира, най-после разбира в какво се състои проблема. Че докато не спре забраната за българите, да забранено да има българи в Македония, този проблем няма да бъде решен. Това е в дъното. Така че очаквам, ако нещо, ние ще го разберем по засилена дипломатическа активност и при това явна. Вече, според мен, седмица, 10 дни ще има нормални совалки, дипломатически опити за решаване на оставащите няколко ключови въпроса. И това ще бъде, казвате вие, много ясен знак. Това ще бъде, да. И за да може най-после този въпрос да бъде изваден от българския политически дневен ред, за да може правителството най-после да се заеме с това, за което беше избрано. Борбата с мафията, съдебна реформа, всички тези неща, които ние очакваме. Голямата грешка на Кирил Петков беше, че вместо да се захване с тези проблеми от самото начало, той се захвана с един проблем, който той не разбира, който той се опита да реши под влиянието на втората външна политика и по този начин забатачи не само... Това може ли да му коства главата? Или, напълно е възможно. Както заплаши че ще напуснат коалицията. Добре, ама днеска казаха, че няма да я напускат, нали? Може би те са разбрали, че няма да има нужда да напускат, т.е. може би те надушват някаква промяна положително. Аз не знам. Добре. Значи трябва да видим. 10 дни чакаме положителна промяна, която да надушим. Да кажем. Която всички да надушим. Десетина дни. Като някакъв свеж полах, а не като... Трябва да има решение.